Здравейте! Днес ще направим едно бързо ревю на най-новото бижу, което е на българския пазар, а именно Samsung Galaxy Tab P1000 с Android. Това представлява самия таблет. Тук може да видите, че е готиния модел P1000. Видяхте ли боклуци? После ще му обърнем повече внимание. Да видим какво съдържа кутийката. Много семпла кашонена кутийка, но тя не е важна в края на краищата. Значи имаме USB кабел за връзка с компютър. Имаме зарядно устройство от две части. Цък-цък е тук, така се глобява да не ви показвам, не сте... Вие сте тъпи, но се сетихте. И слушалчици с тапи. 4 броя тапи. Слушалките така. Ето го и таблетчето. 7 инча е. Отдолу е изхода за USB-то плюс стерео колонки. От тук има микрофон. Тук има жак за слушалки, колони или каквото си искате там. Тук има за SIM карта изходче и за... Чакайте да ви покажа. За SIM карта и за CD карта. Отрепки. Ще го включиме. С стоков брой от 2.2. Значи много е чувствителен на допир, нищо че единствено недостатък на този таблет е, че не е с супер AMOLED екран, но пак си има 16 милиона цвята, с Gorilla Glass покритие, т.е. мога да си извада, мога да го стрелям с въздушен пистолет, няма да щупа дисплея. И общо взето е това отрепки. Чакайте, че не мога се... Не виждам добре. Какво наприх, бе? Да ви демонстрирам някоя така по-тежка игричка. Примерно PES 2011. Тя не е тежка, но си е готина. Играме с България срещу River Plate, не, някой по-славичък. Стопвам.
С това се подава. С това бегаме. А с това спираме. Но с една ръка от трепки няма как да играя. Но въпреки това за малко да ги разгембах. То е бокуци. Мисля, че се убедихте, че това е най-якия таблет. И така. Аре, гудбай!